Здравейте! Краят на есента е, което означава, че наближава Димитровден. Това е един голям празник в цяла България и много хора приготвят за него специална празнична трапеза. Ние се спряхме на пълнено пиле с плодове и елда, което ще бъде изпечено върху канапе от зелен. Тази рецепта е много интересна, ние сме Безруко, останете с нас да видите как я приготвяме. Вземете някакви сушени плодове, аз ще използвам диви череши, които са много вкусни, те не са много сладки, имат изключително приятен горчив вкус. Количеството е около половин чайна чаша и ги залейте с вряла вода. Трябва да ги оставите да се накиснат за около 20-30 минути. В друга купичка съм сложила половин чайна чаша елда, която също заливам с вряла вода и оставям да се накисне. Можете да нарежете зелето както това вашето семейство го харесвате. Може да го нарежете на ръка с нож или пък да използвате ренде. Слагайте зелето в голяма тава, след което трябва да го вкусим. За целта ни е нужна около 1,5 пълни чайни лъжици сол, пълна чайна лъжица черен пипер, 1 чайна лъжица червен пипер, половин чайна лъжица лют червен пипер. Добавяме около 5 чайни лъжици олио. И това нещо трябва да бъде смачкано много добре. А ако не можете сами да го смачкате, сега е момента да повикате съпруга си да ви помогне. Долейте около половин литър, може би малко повече вода, така че да има навсякъде в тавата вода, без да е прекалено водно. Сега ще сложа само 2 дафинови листа в зелето и ще го завия с фолио. Фърната е сгрята на 200 градуса. Слагам зелето да се пече и го оставям да се пече 40 минути. Сега почваме да се занимаваме с пилето. Първо ще нарежа половин лимон на ето такива парчета. След това една леко кисела ябълка, която също ще нарежа на малки парчета. След това ще приготвим сушените плодове и елдата. Сложете ги в една купа и ги подправете с малко сол и с съвсем малко лимонова мащърка. Тази смес трябва да се разбърка добре. Ще добавим лимоните и ябълките. Това ще бъде в нашето пиле. В една купичка сложете меко масло, 2 супени лъжици. Добавете една кафяна лъжица сол и също количество червен пипер. И една кафяна лъжица мащърка. След това объркайте маслото добре. Пилето е предварително измито и с една хартия домакинска се постарах да махна максимално водата от него, за да мога по-лесно да го намажа. След това с ръка трябва да намажем пилето с масло. Където има възможност да се подпъхне малко масло под гърдите, които са по-сухи, както знаете, просто с пръст, с ръка се опитайте да сложите масло вътре. И трябва да го напълним с предварително приготвената плънка. Постарайте се да влезе цялата ябълка и целият лимон. Вземете конец, който е за готварски, за печене на месо. И се постарайте добре да престегнете долната част, където са кръгчетата, за да можете да не излиза цялата плънка навън, т.е. да останат зеленчуците вътре в пилето. Тази част на трътката си отрязвам, крайчето. След това с още един конец трябва да хванем и горната част. Сега нашето пиле е готово опаковано. Така, след 40-50 минути извадете тавата с зелето и първо добавете 2 супени лъжици доматено пюре. Даже 3 супени лъжици доматено пюре. Аз използвам Диомано Дилберо, защото продуктите са и много хубави. И ако имате прясна целина, или ако нямате прясна целина, то тогава може сушена, както в моя случай, добавете малко прясна целина. Разбъркайте добре и след това направете легло за пилето. За да не го слагам съвсем на дъното на тавата, аз ще сложа останалата ми плънка. И след това добавям пилето. Задължително добавете още половин или повече литри вода, според това колко вода е извряла,
за да не изгори зелето, да продължи да се готви. И отново покриваме с фолио. Може да използвате същото фолио. След 2 часа и 30 минути, общо време за печене, нашето пиле изглежда по този начин. Зелето е напълно готово, пилето също е много крехко. Сега ще го оставя съвсем малко да се запече отгоре. По принцип може да го намажете с допълнително малко от доматеното пюре, за да придобие по-красив цвят, но аз мисля, че няма нужда в случая, затова ще го оставя така да се запече съвсем леко отгоре и сме готови. Постигнахме чудесен резултат с тази рецепта. Изключително добро вкусено е. Месото буквално е просто съвършено сготвено. Ще отрежа малко от гредите, за да се види колко са сочните отвътре. Сервирам с част от плънката отстрани и зеле. Надявам се тази рецепта за Димитровден да ви хареса и да изпробвате. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, защото следващия път, в следващото видео ще приготвим и плодова пита с ябълки, която е също много традиционна за този празник.